Вадил е такъв разпър, е такъв голем. Бенч, това ще ще ме събори от камъните! А те са тука, бе! Да. Да, взимам багажите малко сега отгоре. Пред очите ни се разкри невероятен свят. Водна шир, която не бях виждал с очите си. В него се намират езерни аватари на речните риби, растерите. Едни от най-борбените риби вече са и в езерото. Отделно има и гигантски шарани, които колеги на брега успяха да заловят. Още с идването не е истина за какво става на въпрос. Това езеро все едно е от друг свят. Рибите са нереални. Изчакайте до края, за да видите какво ще се случи тук. Здравейте, туичери! Пристигнахме на едно мистериозно езеро, на което има разпери. А на езеро да се ловят разпери не е често срещано явление. За първи път ще лови разпери тук, на това езеро, така че ще бъде адски интересно. Дали ще успеем да хванем някоя от тях, ще разбереме точно сега след малко. Бързам да хвърлям. О, щях се прибия по камъни. Чай да не ме оплете в мрежата. Нема мрежата. Ей, първото. Оп. Айде, кепа. О, хубав е, бе. Натиска. Бебенце. Севтето да видиме, че са тука. Първата риба. Севтосахме първата риба. Ето и на какво удари. Тунингован Диаджио. Пусни, вика, твичерите, тате. Пустите. Ще има ли по-големи? Разбира се. Фърлей. Ето го първото разперче. Тук ми казаха, че се ловят в езеро. Разпери в езеро лично аз не съм ловил. Ето го човека, който ми каза за мястото. Здрасти. Здрасти. Който всъщност канала му е бил помогнал през труден момент за него. Да, да, така е, така е. Еми, супер. Давай сега да видим какво има в това езеро и дали ще успеем да хванем още от тези риби. Пред към големите. Ауе, румбакис. На какво ти удари? То вече по-живичък. Доста добре се бори. Уха! Его бе, пак е малък човек. Еми, Саши, долу ти големите, бе. Я го виж какъв е хубавец. Точно на това къде трябва. Почукна 2-3 пъти и се отказа. Ти на какво става? Румката е там и той ги дъни. Не знам на какво ги лови. Бобката му е дал нещо и тук излизат. Тук тая я хванах на новите клатушки на Golden Cat 14 грана. Там деца 5-6 лева си важат идеално. Обаче за сега рибите са малки. Гледам го, че и Румен цъка, по камерата го познах, че хваща, инсталирал съм му една камера и на него. Да видим как ще завърши този разперски ден. А, хубав ли е? Май да. Добър ли е, бачо? Кажи го. Не, прави по-добри върта или прави от мула? Пичо му си. Кажи го. Не, дядо му, да. Уха, то първия хубав. Браво, бе. Първия хубав. Да, то е добър. Е, от. Ей, то голем бе човек. Браво, бе. Мятам. Съжалявам, ама приключваме с снимането. Юмка, как е? Добре, бомба. Сбаднати се мечтата да фанеш. Малко по-лърт. Отново на платушката, сега ще не видим, някаква по-голяма приманка, дали ще излезе с по-големи. Това курморан го удара. Колко е 45 см рибка? Връщаме го обратно на водата. Айде бегам. Ау, и ти ли си на даджиото? Ах, това хитрец. Да мета по-надалеч. Аз се чуда какво ги дъни едно с едно, викам какъв е това зеления. Не, направо ми взе въйцата от ръцете. Викаш 200 левата. Толкова е. Примерно да си ги плата е тази да ми дадеш от тебе. Викаш направо да ти дам моята. Да, ами. Падна ми биячката тук между камъните. Успех да си я намеря. А, другия път ще го слушаш бобката. Аз съм му казал какво да ти даде. Ти викаш какво е това, какво е това. То това ми е единствения безплатен, къде ви като виж, казах ти го подаря тоя. Не, аз казах, вземи ми тоя на мене и му го дай без пари, защото е за мене. Ага, не ти е безплатен. Това е моя. Аз знам какво си взема. Ти си взимай там от другите, къде ги гледаш по телевизията. Безплатно, матко. Нема безплатно, то си беше за мене. Браво, Тигър. В обедната почивка. Да, ти викаш, тръгнали си. Абе, добре се бие. Много навътре ли те взе? Къде е там, чак до корените? Е там към батец. О, добър е. Или не? Не. Е, добре бе, това бебе толкова ли дърпа? Не, хубав е.
второ мятане удари огромна риба. Много огромен разпер. Завъртели са се големите. Мазало. Бързо. Ей, вземете кепа, бе. Взимайте кепа. Или е някой отстрани, или е нещо огромно. Вземи кепа. Да не е някоя мирна риба, бе. Леко да не ти изправи куката. Още ли не мога го извадиш? Не, бавно го бъди, бавно да не го изтърва. Избега. Избега ли? А това беше много голема, аз до сега такава риба не съм... Не си закачвал? Никога, аз съм вадил я такъв разпер, е такъв голем. Беш, това ще ще ме събори от камъните. Откачи се, а не как ще ще ме събори от камъните. Не бе, бебе, ама щеше се хлазнахме събори от камъните, не очаквах да удари. Не знам каква беше там, ама ще стана за цирк това малко разперченце да ме свали от камъните. Убе, Атанаско, продължаваме бързо, няма време. Та мога да е нещо странично, брат, те разперите се дърпат странично много. Ма аз видях как тръгна, ти нямаш контрола това, твоето е яка гега. Чава, щупим това тиро. Кай така, зимбок се. Добър, първата добра риба. Оу, не, не, пак не е голям. Просто са дърпа ти я разпе, не е истина. Големата риба я да е грешка картата, човек. Его, накосам. Гребвай до гребвай. Ох! Дай петага. Това е много добър. Изкривил е тройката. Дриш, че сега пасажа с големите, дай ме. Хора, аз стана мазало, буца след буца и то се е огромни. Това не знам колко е, сега ще идем да го мернаме на метъра. Кой е по-големия от двата, бе? Това дед го държа аз. Нали, това е по-дъртия. Или за един. Не, мерне, заложете колко сантиметра е тази риба. Колко е според тебе? Дай първия залог. 50. От сега губиш. Над 50 е доста. Добър е. Навътре ли? Много навътре, човек. Там вие не мога да го стигнат. Сега ще ти покажам с една примамка от 5 лева. Мета 30 метра отгоре. Е, бебе, ама бива. Чакай да не ти щупа въдиц. Опа, его дзверо. Значи, една много грузновата примамка, ама специално за разпер. Много навътре са, човек. То ми е трети удар. Акото на тия риби е, че взимат на голяма дистанция от 60-70 метра и става ненормално, защото цялото удоволствие от воденето го усещате до брега, въпреки че рибите са малки, са доста борбени за разпери. Мятам за още един. Дигна отгоре. Що ми дава да го дигна отгоре, значи... Не е истина, хора, то е 20-та риба за момент. Айде, идва. Не, олекна. Човек, как даде ряз? И помислих, верно, че е голема риба, то стана така, че не можем да стигаме рибите на обяд. Само аз ги снимам с примамка от 5 лея. Пак е бебенце, ама на това наемане си е риба. Нибоши. С нибошито 30 метра отгоре. Вързах му, докато ям, ми взе примамката. Ти мани, че ми взе примамката, ми фана риба. Е, сега ще избиваме трима човека за примамка от 5 лева. Аз имам една малка, още една малка, ама е по-мала грамаш. 7,5 грама, човек. И лети като куршум, то е хубав. Ти от кого го вземе, брат, от 100 метра ли? По-далече. Стой по нея, направим нещо. Буркам се, дръжте ме. Ти там гледай верно да не се лъзнеш. Не, аз им вдигам един сак с дрехи. Аз ти, давах ти един път, втори път не. Закачи го. Сни бушто. Ей, това тиро. Доволен ли си? Те така. Ще си фана. Гледаш ли? Давай, айде. Гледай го то, край. Сега ще се редуваме. Ти я продам. Как ще не става моя? Не има значение, тя е на моята водица вече. Е, не, истина. Рибите се дръпнаха адски навътре и не може да ги стигнем с нищо друго, освен с... Какво се кажеш това? Гледаш? На третата ти спирам тока вече. Поредната риба, 3 от 3 на нибошито. Много обичаш чужди примамки да лови, его. И няма срам. След първата риба го дожаля, искаше да ми я върне, ама вече не иска да ми я връща. Лешперите вече са ми любими. Да, че скъси влизам. Котио. Его, чето с една примамка, цял ден си ги лови. Да видим сега дали ще удари. Муха, докато обядваш, взех примамката. А?
Всичко съм играл, я гледай. То напъва, бе. Не е много голяма, ама напъва. Тука е много хубава риба. Как на дъни. Вижте къде е взел примамката. Направо в гърлото, въобще не се е поколебал. Аре обратно, че бързо умират тия риби. Целта е максимално навътре, хора. Много навътре. Ето вижте, това мята зверски. Като не пускаш камерата и гледай какво става. Тая въдичка доста добра. Излезе за тая работа специално. Много силни риби, много силни направо. Няма течения, се борят по-силно, отколкото в Дунав. Гледайте какво правят тия риби. Направо е баси кеф. Страшен кеф. Страшен кеф, его е. Още един. Това 15-ти. Вижте каква опашка има това нещо. Наистина просто. Рибите са по 60 санта. Големите бяха 60-70. А дребните са по 45. Та е толкова 45-50. Не, голем беше. Удари ли те? Да, и не можа да се закачи. Бияча си казва думата. Чай да не ми го оплете в шамандурите. Пак е дребен, обаче голям кеф. Ей, не. Тук ще го напъна малко, защото тръгна да ме оплита в шамандурите, а нямам друга такава примамка. А тая просто ги дъни един след друг. Не има такива силни риби. А си разперал убиец. Румка! Давам го под наем! 50 лева на час! Той е хубав. Той е за метъра. Май ме, че е голема риба, бе. Как ме измами тая риба. Удари като... Направо удари като свиня, човек. Брат, сериозен ли си, бе? Гледай какво рибенце. Това най-малкият удари най-силно, удари по-силно то на 3 кг. Обаче пък като се фанат седеничната тука, ми поле се откачат и няма толкова, не мога да изправи, защото тя е най-яка. Ама много празни удари. Къде е биячката, е? Скасалия, бе? Ей, Ерменков, добре, ти викаш много воблери ми е дал, много воблери ми е дал. Ама гледай какво прави. Затяга. Гледай го, ей, той аван взима. Ела тука, малък брабинец ти. Как се дърпа човек като свирепели, заболеме ръката от тия дребните, бе. Опа, то ударил в мацуната. 38 брой. Че чакаме големите буци, сега ще се преместиме малко по-надясно и малко по-наляво, да ги, се успитаме да ги открием. А, не е дребен човек, не е дребен. Хич не е дребен. Не. Нема, аз съм със слушалки муръги. Със слушалки, иначе как ще метам. Ауф, батко то, или... Знаеш как се дърпат тия... А има някои дребни къде яко се дърпат. Страшен кеф, а тук какви видеа мога останат сега, ако има някои с дронски кадри. Дребен е. Не бе, то дрон да искаш, бе, просто е някои... Гледай бе, човек, тия не е истина, братле. Тия дребните как дърпат. Дребните дърпат по-силно от големите. Гледай как е глътнало. Power Tail-щината направо е взело в газа. Кия риби на Дунава в течението не ми дърпат толкова яко. Няма такъв кеф, по 2, по 3, докато се фанат. Такъв разперски бой съм бил един път на Дунава, дед с брат ми хванахме 30-40 разпера на топлия канал във Видин, но такова чудо в язовир аз лично не съм виждал. Ненормална работа, ви казвам. То са някакви удари, някакви зверски. Е, тук на едни пичове им скъс, вика, че тук те не си вързали възела. Тя си им викам възела, не възела, вика, преряза ми и се видя, че е възела, накрая се развърза, но така. Такава страшни и такива силни. И оставете ти виждате малките разпери как сгъват. А тая въдичка е уникална за тая работа. Род Салфа за 200 лея с Фуджи водачи. Голям кеф, за съжаление ще се разделя с нея. Но за кратко, защото по-ще си взема пак пича, който ни доведе тук. Иска да я купи, че му хареса. Неговата му е кока леста, а тая много му хареса, така че ще му я дам. Но такова чудо не е било. После ще направим разбор с какви примамки ловихме. Но сега се залагаме за работа, защото видях навътре да влизат адските гусите, като делфини са. Ай! Некви дребаци, да, тука заради това не ми... Майко, и та чайка фана неква рим. Да, ето защо не се фащат. Те тука са най-дребните от целия гьол. И дърпат в несвяз, човек. Не си говоря, сам звъннах на Марто и хванах пак риба.
поредната. Връщам се, защото тук явно ме лъжат тия дребаци. Чуваш, що не мога ги фана, то се оказа, че били с размерите на оклейчета. Фърлят си бокуците хората. Това ни гонат отсека, защото тук като стане мазало с бокучаци. Да, бате, аз са по-здиви от тия от Дунава, брат. Не е истина просто. Его, от хлаби. А? От хлаби. Глей. Е, баси рибата, брат. О, то е малко по-хубав. Чувам бе. Ходи, бе, кой е къв бозък. И това трябва, вика, да пуска, идва и да ловиш. Човек, глей, какви са дребни и как бият, бе. Човек, аз не мога го спра, бе, брат. Нали видя как ми удари, ама не бе, той на вулицата, аз на стегнат аванс. Баси силните риби. Някой ако може да ми обясни каква е логиката, тия дребни рибета, дето в Дунава в течението ги вада като парцал, тук да не мога да ги окрута. Помислих си, че е 3 кила риба. Единствено се разбира, че е малка рибата, малката почва шляпа отгоре, големия набива надолу. Ей, пауъртейла го сгана. Какъв джуромино тук, що не е истина просто. Водата ври от оклей, тука завря. Абе не е и малък. Нормално. Добър. Дай да го мернем на метъра и да му казваме не изяжда и мечтици. Дай петица, тая. Тая си заслужава. И ми викаш то от малките. Майко, хубав е бе човек. Не, нека да удара толкова да трябва. Не е ли? Направо ги. Направо ги смаза. Ти си ги знаеш тук. Абе ти така викаш, не, ама щом не пляска отгоре, значи е. Е, като това е сигурно не пляска. Еми той е. Той е от големите днеска, баца. Скасами при мамката. Мушмурок, няма с какво ги ловим са. Не скачах за 200 лева при мамката, една. Сега ще ти дам още за 300 да скачаш. Ох, на батя. Почнаха, брат. Ай, починахме ги и ние. Дубъл. Дубълве. Аре, видим на кой ще си го изтърве. Видим на кой е по-малък. Починаха дублет. О, моя е по-голем. Румка. Моя е зверица. А, не бе. Твоя е по-голям. Давай, вали го да видим. Тие са от едно кутило. Не, преби ме. С 2 см. С 2 см ме бие то. Бързо, че сега става мазал. Няма време за снимки, хора. Директно. Голяма е. Не е голямо. Чакай да не я изтърва. Или вика да е голям, щом не си влиза отгоре. Не е, бе. Матарок. 60-то за днеска. Ей го на, как е на гълто. На тия, че ме фашаме, няма да ми повярват. Закачка. Видя ли косалото напред? Добре, бе, пак такъв смех. Ама спортен. Поредия. Тая примамка ги разпра. Ето, още едно. Не винаги скъпите примамки хващат най-много. Его, румен скъса примамки за 300 лева. И съм пак в бокса. Ти мани ми нещо и един гравити пенсил не мога да си намеря. И него ли бъсти са. Его, 70-ката моя. Аз се чуда къде е. Това нашия ми го е скасал. И си тра. Е, тука се набиха в тия клечки. Аре да не успеем да хванем една риба за чо. Удрани. Ето го пред мене. Огромни. Ето го. Е, са отари. Най-накрая го ковнах. И отива към шамандурата. Оп, то е хубав. Хубав е за изпроводяк. Може и да е по-едър този път. Щом върви така настрани, значи е хубава риба, а не пляска отгоре. Да, хубава риба. О, рън, батко, рън. Хубав е. Кажи. Не, дребач. Аре, стига, бе. Какво им става на тия риби? Закачил се отдолу. А ти бясната риба, как ме оплаши. Как ме оплаши, хора. Направо си помислих, че е огромен къв рън направя. Той се е закачил за гушката.
страхотна рибка. Но продължаваме. Дано тая не е последната. Това чакали ли са? Да. Верно? Чакали? Да. Ай, тук се дошли. Ма те са тука, бе, брат. Да. Да, я взимам багажчето малко сега отгоре. Виждал ли си ги? Ама в краката ви идат. Да, бе, в краката или ти ядат водицата. Ако си хванал, ако си хванал риба и си пипал водицата, яде там водицата. Да, бе. Да, бе, те са умрели от глад. Аре, аре. Чакай, бе, чакай да те глозгат чакалите. Мене, бе, глозга бобката. Ша бобката ще те оглозга. Още 2-3 хартиени турбета с примамки за разпери. И вълци ли има, бе? Значи, момчета, тук е страшно. Направихме уникален риболов, фанахме може би около 60 риби. Това, то не е един, това не са един-два чакала, брат. Това беха сериозна глутница. Получи се невероятен риболов на разпери. Ако искате още от това място, не забравяйте да се абонирате и да дрънете към банерията, защото няма да ви покаже известия. Все пак за тия клипове не се плаща абсолютно нищо, както и за подкастите. Единственото усилие, което се изисква от вас, е да натиснете бутона абонирам се, а то е безплатен. Очаквайте още приключения от това мистериозно езеро. Ще го посетим със сигурност пак. Ай!